Европейският съюз трябва да приложи нов пакт за миграцията и убежище, но това законодателство може да допринесе за увеличаване на речта на омразата и на проявите на дискриминация. Това бе и един от аргументите за бързо приемане на директивата на блока за борба с дискриминацията по време на следващия мандат. Знаем със сигурност, че чернокожите хора в Европейския съюз и хората от ромски произход са част от тези, които се сблъскват с дискриминация в ежедневието си. И трагичното е, че това нараства. Страхувам се, че пактът за миграцията и няколкото му части няма да ни помогнат в борбата с расизма, а по-скоро обратното. През 2008 година Европейската комисия за първи път се опита да създаде цялостен закон за борба с всички видове дискриминация, извън съществуващите правила за пазара на труда. Съобщава се, че някои граждани се сблъскват с предизвикателства при закупуването на жилище, записване в определено училище или влизане в заведение за отдих. Основни причини за това са тяхната раса, сексуална ориентация или религиозни убеждения. Какво обаче казват предизборните програми на 7-те политически партии в Европейския парламент? Само социалистите и левите ясно обещават, че ще бъдат за приемането на директивата. Другите групи се позовават на необходимостта от борба срещу всички форми на дискриминация, расизъм и изключване. Европейската мрежа за борба с расизма изготви обещания за поемане на ангажимента за борба с този проблем и помоли кандидатите да го подпишат. Ние вярваме, че ако се преразгледа текстът, може да се направи рамка, която да покрие всички форми на дискриминация. Има пропуски в сегашния текст на директивата за равно третиране. В тях има неща, които са останали неадресирани. Съветът на Европейския съюз, който обединява 27-те държави членки, блокира директивата, като някои правителства твърдят, че тя нарушава националната компетентност и че прилагането й би било твърде скъпо.